Чакай да махнем това долу. Жорка, тя трябва да бъде тънка, брате. Тя трябва да бъде един пръст. Не можеш да я направиш сега тънка, както такова. Много ще трябва ли? Това ще стига. Вече те са 20 парчета. Право ме да не стига. Ще дори да го служи и да го замързяваме. Не. В една чиника по 5 пликче и вътре да се замразяват и как? Трябва да ги замързяваме. Обаче, опасно е пулото, трябва нещо да сложим по средата. Аз предлагам в пликчетата Или знаеш колко по една бройка. Имате ли такива? Имаме пликчета. Първо да ги охладим и това да ги замързяваме. Да, защото изведнъж ще дръпа. Да, Той е прав. така, принципно е така. Първо се охлажда един продукт и после го замързяваме. Дай пликчете. Ето я мечата лапа. Супер. Тия да ги пекнем. А нали викаш, че трябва да има за... Колко да пекнем? Да, ще я пекнеме, задължително. Пекни колко? Колкото пекнем. За мен е интересно само да... На вас да ви хареса, това е интересно. Три, да ги пробваме. Да бе, 3 нека да Аз пробваме. не съм мравкар, не знам. Идеално. И още нещо ще сложим на скарата, плюс тях да има. Да. Имаше тук, че... тая е малка, бе. Значи 3 ще пекнеме от тях, да. Основата ми, че не ще. Я виж това. Да, супер. Това е много голема. Това същата че ли? Не, тя е Fit 28, тази е Fit 25. Това е по-голяма ли? По-голяма. Това е по-голяма от това? Да, по-голяма е с 3 см. Основата е по-голяма? По-голяма. Пробай вижда, По-голяма. Сега нали аз ги правя тези неща, все едно ти за твоето производство да кажеш. Да. Така. Супер. Значи, по едно пликче, братенка, отдолу. Ще ти разгъвам, но... Я ги различи, бе. И тия понега... Дай да ги разрежем. И на петички си ги сложиш. Я да ги срежем. Чакай да намерим. Един нож, това. Сега, ти оставаш за печене. Печенето ти да ги направим. Дай тогава отделно да слагам. Тук примерно да слагам. Или както искаш, бе. Печене. Не бе печене, после ги печем. Аз нали трябва да ги направим всички. Слагай тук, ако искаш. Отгоре пликче. Една прас завиваш. Тая големина е идеална. В смисъл трябва да видим една... Сега да видим поведението върху скарата. Сега забрих да донесем аз едни тарикатски истории, за да вържим месото да не ви тече, защото мене това много ме дразни, които го правите. Това не трябва да се допуска. Това е голема загуба, голема фира. Ти мислиш на клиента, че му даваш едно, а му даваш нищо. И ще се получи бизнес, знаете. Пишете 400 грама или колко грама пишете? 300. 300 и...